Днес да ви покажа какво остава обикновено извън камера. Ей ги сега отзад, това са кой е конт. Майбах Apple на куриерската услуга. Две пратки пращам за един същи клиент в Слънчев бряг на 9. Днеска сме 11. Още не са успели да ги доставят. Едната я закараха, другата не знаят къде е. Чакам ги да я намерят и да ми отговорят до 14 работни дни. И ако си мислите, че ми правят това без пари, 23 лева. Разкош за 300 км транспорт. Между другото, 5 кг от Германия с DHL ги докарвам на такава цена, така че ако исках да е ефтинко, щях да ползвам български пощи. И другото, какво правим с клиента? Извиняваме се и се червиме. Той, какво да го правим? Еконт не е наш. Другото е за един клиент трябваше да доставим куполна камера, 4 бройки на 5 мегапиксела, варифокал. Ей, това пристига. Още един труден разговор, още едни извинения. Единственото готино е, че какво? Ще направя едно анбоксинг видео, защото камерата и тая е готина. Заслужава се да видите поне какво има в комплекта. Та, има и такива дни. Това ми е мисълта.